Би било добре да следваме новите ни братя от татък океана, с материалните им възможности, с всичко останало. Би било добре да търсим милитаризъм, но ние не можем да се откажем от правото то да бъде право. Палим, пак я радим, лилави глави май салим, вземи чали, после искам се правим на цитка за днес, като не жали, брази да чакаш, идвам жена вкъщи, ме каниш, бързо се палиш, време не хави, ти берото, аз пашапи ще хвали, нема те бавим, само поведеш да се влезеш да го галиш, за да може бързо да забравиш, като пендъл за награди, мани, барам чужди мадами, бе оставим, ходи много коре, охи с позабави, тази искри изненади, но аз не съм мави, татин галиш да се или остачки, умилености разаби части, стачки, пачки, пращите и храсти, леко не кашля и се задай с некоя рима, качи мисъл на жаргона, студени дилички за моите фенове, пием за трима. Не ме снимай, ти си пунта, не искам да се даже здрасти, но пътва на тебе се надувай, ти си духна, не пускам тоя да то носи чуждо лице, се не искай, не те искам, ти не можеш да докоснеш моето сърце, правиш се на много умен, време е да пускам само моето лице. Тия, които рапират, закърам тия, питам аз уния, които се намазаха на нашата филия. Продължавам за тия, да пия тия Мария, но нас си водкаля да бия нула. Вие ли местата в течеша по бял? Ние ли с канаби почерпихме тоя цар? Чекам време да мине, да видя тоя фяр. Бата без всички претенции към моя стайл, беше се е падладея. Тапа да захапе, че дела на трубатура, тя не се отказва тази карикатура, да лапа хляб. 50 лева дия на моста да намеря моята дева. Пием себе, души кръстала се сушим, мадами гуши ми души, ма и себе си ще избушим, Боже. Давай надолу положен, тези крими си извежда, но е време вече да си хода в надежда. Надежда, надежда. Не ме снимай, ти си пунта, не искам да се даже здрасти, от моите ръце се надувай, ти си духна, не пускам тоя да то носи чуждо лице, се не искай, не те искам, ти не можеш да докоснеш моето сърце, правиш се на много умен, време е да пускам само моето лице. Evet, yaşmacımız yaşar, Добър вечер, Ганю. Царя на овчарите прави кавали на талибаните при халите. Определени хора кълчат скълки за тънки кински кораба, потъва снимай ги. Кой е Десарабо, кой е Трейнспотинг? Пусни телевизора, кой е то Джей Спотник? Народа ходи да чуе мелодия. Какво те води на тая хомо пародия? Отби изгасна тия се опасно нещо. Хила се, но не е спешно, много е ясно. Момичето ми викаше и да работствора, вика не е истина какво стана на постата. Късно е, каже ми кое е това шосе. Не ме лъжи, че си 1280. Цел живот съм бил на щайга, бат, казак, описи райбер. Лека нощ, Алцхаймер.